Ръководството на Сдружение Артилерия в Плевен обяви своя инициатива, която ще реализира в началото на 2020 година. Това е учредяване на награда на името на генерал Владимир Вазов. За кого е предназначена тази награда и кога ще бъде връчена, разказва майор Величко Бенеков. Тази награда е предназначена за отличаване на офицери от артилерията, постигнали висок професионализъм и за техния богат опит сред артилеристите в българската армия. Същата награда ще бъде връчвана ежегодно на офицери и артилеристи с военно звание от лейтенант до капитан, или така наречените младши офицери. За целта номинираните ще бъдат поканени в град Плевен за връчване на наградата на 11 март, празника на ракетни войски и артилерията, на специално организирана за тая цел церемония. За учредяването на наградата от дружеството имат подкрепата на ръководството на сухопътни войски, информира председателят на Сдружение Артилерия, ОЗЕ подполковник инженер Радослав Георгиев. Той заяви, че през 2019 година са реализирали много свои инициативи, с които връчват отличия на изявени военнослужащи и учащи се. Това е лидер на специалността полева артилерия. Това е приз Доблест. Трета степен за тази година връчихме на двама ученика. Приз Доблест първа степен. Това е връчихме на кадрови военнослужащ за спасен човешки живот, нали, явно си за това не е явно, ми е така, на ефрейтор Никола Върбанов от 61-а Срамска механизирана бригада в град Карлово. Там сме ходили, връчили сме, че просто такива неща трябва да се популяризират, да се показват и да се изказва благодарността на тези хора, които с риск на своя живот спасяват други животи. От Сдружението обявиха, че през 2020 година продължават с дейността си за патриотичното възпитание на учащите се. За целта те работят с училищата от Плевенска област, като изнасят беседи и прожектират филми в часовете на класния ръководител.